основното послание на ДПС и на тази кампания, че България не е само София с нейните жълти павета. България е и малкото родопско село, малката родопска община. Един от основните проблеми на България е тежката диспропорция в социално-економическо развитие на градските центрове в сравнение с периферия. Там живеят равноправни на книга български граждани, които обаче на фона на картините за поредната асфалтирана асфалт върху асфалт улица в големия градски център дънат или в прах, ако времето е сухо, или в кал, ако времето е дъждо. България ще стане европейска страна, когато условията за живот и в малките населени места, в малките общини, и в малцинствените квартали бъдат сравними с тези в големите градски центри. Настояваме за силна, а не за силова политика. Държавата трябва да влезе с силна политика, със своя национална програма за благоустрояването на малцинствените квартали, а не да влиза силово с баги, каквито грозни картини наблюдавахме и през последните няколко месеца. Местният вод ще зададе нови политически реалности. Въпрос на политическа зрялост, на политическа култура е да се съобразим с това. Ако обаче някои от партиите, които не биха били удовлетворени от резултата, изберат позата на Штрауса, прави се, че не виждам резултата от местния вод и затова ще я карам по-старо. Ще продължавам да менторствам и ще продължавам да бъда част от управлението. Ако има такива политически сили, следва да се наясно, че несъобразяването с новите политически реалности ще генерира нестабилност в управленската форма, ще генерира напрежение и ще се увеличава чувството за нелегитимност на властта. Движението за права и свободи влезе в тази надпревара с ясно дефинирана цел да получи такова доверие от своите избиратели, което да ни позволи да разширим и географията, и количеството, и качеството на участието си в местното самоуправление. Какво означава разширена география? Разширена география означава движението за права и свободи да спечели общини в области, в които никога не е имала свой кмет. От 97 от 265 общини на България движението за права и свободи е първа политическа сила. Много е интересен въпрос е защо печелим изборите само в 37. В една нормална демокрация би трябвало в останалите 60 общини, в които несъмнено се класираме на балотаж, ако издигнем своите кандидати, ние да успеем да спечелим част от тези общини. Поне 10. Само, че не се получава. Защото се стига до така нареченото всички срещу ДПС. Спирам коментара до тук. Само задавам въпрос. Кои са етническите партии в България? На много места играем в либерален формат. Всъщност, пресилено е да кажа на много места,
но на определенные места играем в либерална коалиция, в която влизат и други партии, които се самоопределят като либерални. Имаме добро взаимодействие с колегите от НДСВ. И аз мисля, че тази формула ще се окаже успешна. И какво виждам в листите на управляващата партия? В Кирково 14 от 29 регистрирани кандидати за общински съветници са държавни служители. Трима от тях, разбира се, че са горски служители. Това число и шефа на регионалната дирекция кандидат за съветник Кирково. Много се разчита на горски. Защото от тях зависи кой по-рано и дали въобще ще получи дърва. Сякаш гората е партиен ресурс. Ние се си мислехме, че българската гора е носител. Естествено е, че там като правило са шефовете на ВИК, държавните служители от поземлените комисии. 13 от 29 регистрирани кандидати за съветници пак са държавни служители. Трима от тях са пак горски. Като тук водач на листа е цял заместник министър. От кабинета водач на листа за съветници в Арби. Крумовград, 11 от 29 кандидати са държавни служители. Момчилград, 13 от 29. Момчилград е рекламодиор. По мест кандидати за местни парламентаристи и горски служители. Цели 4. Цели 4 на листа са горски. Черноочене не прави изключение. Джебел не прави изключение. Кърджене е много ярък пример. Тук всички шефове на регионални дирекции са в листата с кандидати за общинства. От това число е на образованието министерство. Нали казахме, че образованието е надпартиен приоритет. Аз не казвам, че държавните служители трябва да бъдат стерилни от към политически пристрастия. Не. Стерилността е противоестествено състояние на човека. Няма нищо по-естествено от това. Едни да бъдат привърженици на ГЕРБ, други на други политически сили. Но ако един човек е избрал да се развива като държавен служител, хубаво е да не се вживява и като партиен функционер.